Добър вечер на всички. Трябва да призная, че на тази сцена може би не се чувствам много комфортно, защото Ани и Ели ме предупредиха: внимавай как ще говориш. Трябва да бъдеш ориентирана към провала. А пък аз просто си нося в себе си една такава непринудена оптимистичност, с която не мога да се справя цял живот. Но нека да се опитаме. Хората, които ме познават професионално, обикновено ме свързват и ме наричат човек, който се опитва постоянно да разпалва някакви нови пожари, или на английски fire starter. Избрала съм си това послание, защото смятам, че по някаква причина живота ми така се случи, че постоянно стартирам нещо, както и Боян каза преди малко. Като че ли там ми е сърцето и натам се насочвам винаги. Но сега тази вечер ще се опитам, тъй като и ролята, която имах допреди 2 месеца, също беше резултат на това, че много лесно се паля, че искам да се случват някакви неща, че не се отказвам лесно, и по подобен начин съм стартирала доста начинания, независимо от това, че съм известна сред повечето хора с някои от по-значивите, свързани с образование, предприемаческа екосистема. И между другото, това, което тази ми роля като министър на иновациите и растежа беше също нещо много случайно, точно предприемачески, без предварителна цел и без такава, и без предварителна подготовка. Така че аз гледам и на това си начинание като на нещо, където могат да се приложат някои от тези уроци на предприемачите, голяма част от които са свързани с някакъв провал. И така избрах тук едно послание като начало, което казва, че предприемачът е готов да скочи във водата от високото, да се гмурне. Обаче това, което го отличава, всъщност е, че прави неща, докато е в този скок, в летеж, се опитва да свърши всъщност нещо. И може би това е най-различното от онези, които са чисто луди или се впускат безразсъдно с нещо. Това, което отличава предприемачите. Тази вечер ще ви разкажа за един провал, който се свързва с понятието да изпревариш времето си. И обикновено да изпревариш времето си е нещо, което е доста положително. Нали? Предполагам, че и вие така смятате. А в случая всъщност си беше много добър научен урок, който след това ми остана за цял живот. И ще избирам да ви разкажа не за някои от бизнес начинанията, които съм стартирала, а за една организация, която всъщност промени след това живота ми, защото тръгнах да работя за нея, и това беше организацията Junior Achievement, която създадах в България. Избрах, защото е всъщност доста интересно от няколко гледни точки. Тази организация, която носи името Junior Achievement и звучи така доста младежки, може би звучи, ако щете, дори и насериозно, е всъщност една изключително утвърдена, значима световна организация, която стартира преди 100 години и повече от 100 години в Щатите, и е известна с това, че създава модела за учене чрез правене. Всъщност идеите за стартап култура и стартапите са създадени точно от тази организация, защото целта е преди 100 години да бъде създаден формат, през който да се създават хора, адекватни модели за работа, така че бизнеса да не си търси, както и сега, кадри и да ги обучава, всъщност да има възможност да подготвя хора, които да се включат активно след това в икономиката и в пазара на труда.
И това от това време, това е било доста иновативно като подход. Тогава са работили и продължава да бъде. Да, това е хубавото тук в аудиторията, Милена ми подсказва. Така че са се занимавали с това. И между другото, доста известни алумни на тази организация продължават да бъдат символ на духа, който е възпитал в тях, защото докато си още в училище, това ти създава друга култура и поведение, което след това ти остава за цял живот и затова е толкова важно и значимо. Сред тези хора, не знам дали познавате някой, но Кристина Агилера, Марк Кюбън, който е създателя, знаете, на едно от най-известните телевизионни предавания. Той е също и собственик на отбора на Чикаго. На Далас, извинявам се. Леле, как можах да сгреша? Да, точно така. Както и някои други, Шакил О'Нил и така нататък. Това са хора, които са алумни на тази организация и са избрали да се припознаят, защото смятат, че тя е трансформирала живота им за в бъдеще. Така, това са примерите, които по някакъв начин ме запалиха и мен тогава. Само последно нещо ще кажа, че в момента тази организация достига до 15 милиона млади хора от средно образование до висше, които преминават през всичките образователни програми. Има невероятна мрежа от партньори и също от хора, които са преминали през тези програми, което всъщност е невероятна сила. И поради тая причина, че аз видях потенциала на тази организация, това, което аз направих е, всъщност реших да... и последното забравих да кажа. Ето, провалям се вече и в наратива в това да говоря. Че за трета поредна година Junior Achievement Worldwide получава номинация за Нобелова награда за мир. Една от 10 световни организации, която има честта да получи това, защото променя изключително много като цяло обществата, хората, чрез икономическо овластяване, т.е. чрез образование и чрез подготовка дава възможност на хората да завинаги да променят траекторията си на развитие. Преди повече от 25 години, почти звучи невероятно, да, толкова време е минало. Всъщност аз се запознах с този модел. Предложиха ми, имах доста добре платена работа. Бях живяла естествено в чужбина, учила и така нататък. Казвам естествено, защото днеска чух няколко пъти, че много хора, които споделят, че били успешнически, казват, че са живели или са учили в чужбина. И под някаква форма българското общество се е развивало така, с това очакване и такъв вид практика до сега. Тогава ми предложиха да започна тази организация в България. Казаха изключително иновативна, невероятна, с такъв потенциал за развитие. И аз просто нямах никакво намерение да стартирам нещо, но казах, това звучи толкова напредничево, прогресивно. Аз смятам, че нашата среда има нужда от това. Тръгвам да го правя, добре приемам да го направя. И точно 2 дена беше вдъхновението и така ентусиазма, защото всъщност подписвайки договора да започна това, се оказах в една ситуация, която просто сама се чудих как се причиних. Но тя беше свързана с това, че отивам на среща с комисията, която прави
търсене за набиране на такива кандидати, официално, много тържествено ме обявява, че ме избират и заповядайте да продължите. И аз казвам, добре, къде е офиса? Ами офиса е всъщност в дъното на коридора на 5-ти етаж в Стопанския факултет. Една от стаите, която трудно може да бъде намерена. След това казвам, всъщност колегите, кои са, ами тук има един служител, който е поканен по-отрано, но той работи на половин ден и всъщност трябва да видите как ще остане, дали ще бъде служител. След това ми казват, питам, да, всъщност бюджета, какъв е бюджета? Ами бюджета е $15,000. Добре, не е много, но може би ще се опитам, ще бъде добро като начало. И като питам, какви са перата по бюджета, ми всъщност се оказва, че бюджета е $100, защото 14,900 вече са предварително определени, за да бъде проведено едно обучение, да бъдат отпечатани помагалата и учебниците и всъщност аз нямам бюджет. Всъщност как мога да събера бюджет, какви могат да бъдат очакваните? Ами трябва да си създадете борд на директорите и да започнете фондонабиране. Ама дали казахте, че това е нещо, което предварително трябваше да бъде направено? И има много голям. Да, ние казахме, че има потенциал, но всъщност това си е едно чисто предприемаческо начинание. Представете си, аз съм отишла с очакването, че тепърва ще започна да развивам нещо, а се оказвам в една ситуация, в която броя $100. $1, тук съм посочила, броя $100, от които аз трябва да осигуря издръжката за месеца, трябва да осигуря заплатата за този служител, трябва всъщност да осигуря пътуване и страната и на други места, да се свържа с потенциални спонсори, да се науча как да преподавам тези програми и даже да кажа, че това е изключително успешно и да запаля някой, защото хората се палят. Ние сега се говорим за провали, ама хората обикновено се палят от неща, които са свързани с нещо, нали, бляскаво. Искат да се идентифицират с това. И така, всъщност, от нещо изключително привлекателно, иновативно, прогресивно, което ме спечели да поема този път, аз се оказах в една ситуация, в която нямах никакви ресурси, нямах никаква подкрепа и можех да разчитам само на себе си. Имах тази мрежа от контакти, но тя трябваше тепърва да бъде активизирана. Тепърва трябваше да измисля модела, по който това да се случи в страната. Тепърва трябваше да убедя хората, че това си заслужава, че това е всъщност дългосрочна инвестиция. Да не говорим за факта, че никой не се интересува от дългосрочни инвестиции. Както знаем, вече сме се убедили, всички гледат как да се справят в следващите 3 години и какво ще бъде онова нещо, което ще им помогне и да направят това. И това, което стана, аз казах, единствено това, което ме спечели и ме накара да оцелея, беше просто не се предавам. Както и сега, като се хвана с нещо, няма, отвътре ми идва, просто не искам да се откажа. И това беше причината да продължа. Така продължих, че това, което направих е да първо инвестирах част от моите спестявания. След това помолих за заем от родителите ми. След това казах, ще дадеме всичките спестявания, току-що се бях омъжила от това, което бяхме събрали. И така 1 година, 2 година, 3 година и вече си казвам, нищо няма да стане. Изхарчих всичките спестявания и казвам, трябва да тръгна по друг път. Явно
нали, тази увереност, това, че нещо е толкова готино, че е работило добре, това, че нещо е прогресивно. Може би това няма да работи в България или пък мене въобще не ме бива. Нищо, че са ми казвали, че разбирам, нищо, че като цяло виждам понякога така далечни перспективи, но явно това нищо няма да се получи. Та това беше моя провал. Приключих в края на 3-та година. Но мога да ви разкажа след това какво стана, тъй като в днешно време виждате, че тази организация всъщност съществува вече 25 години в България и тя беше една от причините да това стане след това, но аз се бях предала на края на 3-та година, казах, не мога повече. Научения урок, няколко научени уроци. Ние обикновено четеме го това, знаем, чуваме, че трябва да анализираме средата и пазара, в който живеем и работим, преди да предприемем нещо. Но този анализ и тази стратегия понякога са много свързани с това, че има специфика, която е пресечна точка на тенденции в международен мащаб, особености на културата и това, че може би това е нещо много добро, но то, ако изпревари момента в тази страна, на този пазар, в тази ситуация, всъщност може да бъде много голям провал. И за съжаление, в сегашния ми последната година опит, това, което виждам е, че ние продължаваме да сме в този, как да кажа, кръговрат и цикъл, който си е най-основното нещо. Най-важното е наистина да оцениш кога е подходящия момент и от кой пазар да тръгнеш. В България това, което ме научи това и много други начинания, е, че в България нашия пазар е много специфичен и въобще не симптоматичен. Че в България всъщност, ако успееш, означава, че другаде имаш, може би, поне 100 пъти повече шансове да успееш. Че в България можем да правим неща, които са свързани с по-малък мащаб и които нямат, трябва да избягат да бъдат отвъд законовата рамка, защото тя ще продължи много дълго време да има нужда от това да бъде реформирана. И всъщност сега, като мислех за тази история и за това, което избрах да ви разкажа, пък всъщност ще ви предам малко, но позволете ми, като съм на тази сцена, да бъда вярна и на себе си. Просто исках да кажа, че независимо от това, трябва да повярваме, че в България пък можем напук на всичко да правим, да тестваме нови неща и там е нашето бъдеще. Защото колкото и да, как да кажа, колкото и пъти да искаме да промениме голямата картина, не винаги успяваме, всъщност почти никога не успяваме, има някаква тенденция като общество, но ако успеем да промениме тази картина вътре в нас, да се научим да продължаваме да експериментираме и да преодоляваме себе си, както в случая това ми е научения урок, да преодолея себе си, че може би не съм толкова напредничава, не съм си свършила работата. Това да изпреваря времето не е най-хубавото нещо. Благодаря ви за вниманието. Надявам се да ви е била полезно.
Добре, благодарим на Милена. Сега е момента за въпроси. Лора, къде е? Лора, заповядай. Тук на първия ред приели. Милена, много благодаря. Въпреки предаването на финала, всичко мина прекрасно. Моят въпрос е, каза, че Junior Achievement в света 100 години са просъществували. Аз не чух как се случват тези организации в другите държави. Подкрепя ли ги някой? Отново ли офиса е в дъното на коридора? Отново ли разполагат с $100? Те борят ли се с тези предизвикателства? Благодаря ти. Ами в другите държави, само да ви кажа, че почти навсякъде, където е започнала тази организация, е изключително успешна, защото някак си приемат културите. Затова си казвам, че нашето общество и нашия пазар е изключително специфичен. В Албания, давам за пример, в Албания в момента взеха нашия модел от България и там всички ученици изучават програмите, ползват този модел. Той е малко като, тук вижда моята приятелка Деси, която също създава модела на Монтесори в България и работехме отдавна, но той е малко като модела Монтесори. Това, което в момента е толкова популярно като начин на учене и направене, на учене е учене чрез правене или чрез практика, е нещо, което идва отново от JA като начин на обучение. И това е, всички казваме колко е яко, това, че имаме бизнес консултанти и ментори, сега също е супер много яко, ама всичко това е заложено в образователния модел на тази организация, което аз преди 25 години видях и реших, че ще бъде най-успешното нещо, което ние можем да привлечем. Въпросът е, че когато средата не е готова, когато няма озряване на този менталитет и на мислене, когато хората, например, както в скандинавските държави, там в Дания, в Швеция, в Холандия, в Норвегия отделят, няма да ви кажа за бюджета, който се отделя, 15 милиона крони на година, за да развиват точно това образование и този начин на подкрепа в обществото. Това обаче в България не можем да го продадеме на тези, които имат средствата и на публичните институции. И заради това подходът трябва да бъде различен, иновативен. Намерихме пътя, но искам и се в България по някакъв начин да можем да позволяваме на хората да изпреварват времето с това, което могат, и затова виждам пътя към това да бъде чрез създаване на пилотни проекти, експериментиране и да продаваме точно това, а не другите мейнстрим неща. Следващ въпрос. Следващ въпрос. Аз си взех микрофона, макар че Миленчето ме посочи с пръст. Тази дръсни пали клечица, която стои пред нас, така бих я нарекла, преди 17 години, тук на тази маса, както сме се събрали, и си казваме, искаме да направим най-доброто за нашите деца, за децата в България. И тя каза, знаете ли, има една страхотна система и тя е Монтесори. И ние, каква? Сори? Амортисьори? Не, Монтесори. Започнахме да четем, обучихме се, създадахме първата Монтесори детска градина в България и благодарение на тази дръсни пали клечица, всъщност Монтесори в България се гордее с много неща. Гордее се, че го има вече в университета, гордее се, че има научни изследвания в тази област. И аз искам да я попитам, колко още хора ти, Миленче, така като дръсни пали клечица, запали както нас запали тогава преди 17 години, и много да ти благодаря за цялата подкрепа, която до сега оказваш, когато на 3-та година напуснаха всички учители и ти се оказваш сам с 30 деца на сутринта. Дори това успяхме да преживеем. Благодаря ти и моля, благодаря. Продължавай да палиш хората около теб. Благодаря.
В момента през J програмите в България са преминали повече от половин милион ученици. Независимо, че няма кой да подкрепи на държавно ниво това. Но пък от страна на средата тя подкрепя това. И аз се надявам това да се разраства все повече. И най-вече да продължим да инвестираме и да вярваме в образование. Може би това не е нещото, което в момента ви вълнува, защото сте дошли да научите как да правим повече пари. Но аз ви казвам, че можем да правим повече пари и с образование от този научен урок.